Светлозарка, Светлозаре. Ау! Светлозар, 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 Светлозар. Я тебе душа, моя сърце мое, изгорех за тебе, Светлозаре. Ау, Светлозар. О, чем дело? Чакай бе, цигански работи. Ама днес как съм се затъжил за тебе, ма? Пусти багажа бе, ила тук седни разказва бе. Гледай какъв подарък ламбада съм Ма ти. стигай ти бе. Гледай, ма, Светлозаре, Гледай, ма, Оли, гледай. Светлозаре, Оли, слънце мое, Оли. Гледай, ма, Светлозаре, гледай. Маша ми отива на очите бе. На очите ми отива ли бе? Но отива ти, ма, като изчапе на врата на стар нужник, ма. Ау, стига с тия комплименти. Внимателно, Светлозаре, сяда да разказва. Сега да отпочива да разказва. Ох, Светлозаре, Светлозаре. Ей, съм било, като отидах горе в Плодивата, там на Лешата на паметника. И като погледнеш направо, мамата си джаз. Погледнеш наляво, ей, мамата си джаз. Погледнеш надясно, ей, и там мамата си джаз. Защо плачеш сега, ма? Защо плачеш, ма? Че сега защо се разрева пък? Нали се дойдах? Като си помисля какви красоти си видял бе, пък аз не.